кой? С жена ми. На това малко легло сте правили страхотен секс. Ама това не беше малко. Преди било по-голямо, така ли? Как бе? Ама ти на колко годинки си бил? Алоша, О, какво е това? Моля те питам. кой е това бе? Бе, тук по масата, гледай. Това мисля, че е някакъв остатък от вечерята ми. Я го пробвай. Не, бе, глупости. Мани, това мисля, Добре. панак ли, какво ли? Добре, А това какво е, вода? Мога ли да плюна вътре, че ми се плюва? Може бе! Плювай, така. Я плюни ти. Може ли го изхвърлиш? Кое? Я плюни още веднъж да те заснемем. И ще го изхвърля. Плюни още веднъж ще ти изхвърля. Так. Хвърли го там. Хайде, фърли. Аша, О, ние ще се прибираме. Не бе. не, нали ще Ама, пием по Хайде да пинем по една ръка и си кажем. На мен ми знак, защото срещам му 5:30. Добре, Филип, не моли да остане? Така ще го уважиме с една ръка малко. Айде. Аз имам такъв легенд, ама друг. Ама Аша, О. там рано ще